Правителството смени петима областни управители, сред тях на Пловдив, Венцислав Каймаканов и на Благоевград, Муса Палев, срещу които имаше протести. Не сме се ръководили единствено и само от протестите, но това също е един от мотивите. Пак казвам, това са назначения, които се предприемат от Министерския съвет. Не искам да навлизам в големи подробности. Смятам, че новите областни управители, които не се назначиха, ще внесат едно по-добро, ще допринесат за едно по-добро равнище на работата на съответните областни управи. Пак подчертавам, не се ръководим от някакви съображения за реванш или нещо от този род. Смятаме, че това са необходими промени. Служебният премиер, професор Георги Близнашки, призна, че е имал резерви към кандидатурата на Ваньо Танов, но тя е била единствената подходяща. И са нужни извънредни мерки. Тоест, ние нямаме много време да търсим силна кандидатура. Каквото и да се говори, господин Ваньо Танов по времето на предходното си управление като шеф на митниците се справяше много сериозно. Там трябва да влезне човек, който познава нещата. Просто няма време за губене. Правителството промени квотата си в Националния осигурителен институт, тъй като там по закон трябва да са действащи министър и заместник министри. От правителството в надзорния съвет да участват Йордан Христосков, Петя Евтимова, заместник министър на труда и социалната политика, Владимир Петров, директор на дирекция държавни разходи в Министерството на финансите, Владимир Тоджаров, главен секретар на Министерството на икономиката и енергетиката и доктор Любомир Бакал-Иванов, заместник министър на здравеопазване. Следващата седмица правителството ще вземе решение по споразумението с Уестингхаус за строеж на седми блок на АЕЦ Козлодуй. Премиерът обясни, че сключеното споразумение от предишното правителство не е окончателно и след анализ служебните министри ще могат да се произнесат по него.